В днешно време на кой му дреме за твоето положение? Всеки иска уважение, културата къде ни е? И аз драскам някакви къси редове с надеждата случайно някой да ги разбере. Но това изглежда прекалено далеч. Българин на добрата дума свикнал е да вади меч, озлобен от политическия скетч в нашата държава, където никой чуждо не уважава и подминава просъка на веден и беден. Не сложил нищо в стомаха вече трети ден пореден. Или пък жената, слизаща от влака от Централна гара до пазара, само нещо да изкара, всеки ден върви пеша, за да нахрани гладните гърла на своите деца. Тя работи неуморно за жълтата стотинка, а кифлите се чудят с кой фон да правят снимка. Извинете, ма нещо куца в цялата картинка. Някога са вярвали, че умира само тялото на човека, но не и душата му. А какво е душата? Тялото това са ръцете, краката, очите. А душата това е човекът. Дали обича, дали мрази. Обратно вилиците. Добре де, а мене като ме боли, когато късат цветята, това душата ли или съм аз? Душата е, но и ти, то е едно и също. Човешкото в човека бива заличено. Не храним мечтите си, а нашето его. Затваряме очите си, оставяме слепи. Не виждаме красотата, защото сме вечно заети. Време е всеки да отвори своите очи. Време е да сложим край на тези дни, да разбиеме кутиите с въображаеми стени и да си спомним истината една, че всички ние сме деца на майката земя. На майката земя. Какво е душата? Душата е, но и ти, то е едно и също.